Всегда, благодаря на Бога, и во все. Читаю винаги во всичку и на всякоды. Я собиралась в церковь, и моя дочь смотрела кино, жевала. Аз се приготвих за църквата и моята дъщеря гледаше кино. И жевала жвачку. И ядъвчила дъвка. И заснула. И я заспала. Ну, я себе собираюсь, вот вообще забыла, что наживала жвачку. Вот я аж нали себе приготвим и забравих, чуть я ядъвчила дъвка, забравих. Муж сидит за компьютером, обскакивает и говорит, мъже ми стоит за компьютера. Да. И я просто... Сори. Мъже ми стои зад компютъра и ме пита, а тя всъщност дъвчела ли е дъвка? И аз викам, ма тя наистина е дъвчела дъвка. И я просто сказала, Господи, спасибо, что ты нас бережешь во всем. Даже я сказах, Господи, благодаря ти, че не пазиш во всичко. Мы забываем, мы упускаем. Не пропускаме. А Бог нас бережет. А Бог не Амин. Пази. Амин.